Здравейте, момичета, от мен. Аз съм Халиме Халил, някой ме познава, други не. Класически хомеопат съм от 8 години. Познавам двете страни на медицината. 13 години съм работила в Бърза помощ Бургас. За да започна да уча хомеопатия, съм имала лични причини, където не ми е помагала в някои ситуации модерната медицина, така да кажа. Ако имате въпроси, може да ми задавате. Значи, преди малко на Вени казах, преди да го пуснем в залата, една от причините беше точно ангините на моя син, който пред всеки месец беше в болница с гнойни ангини и класическата хомеопатия го излекува. Той сега е на 30 години, е със сливици. Това са чифни органи, които трябва да са там. Това е една стена да не пропуска инфекциите навътре в белия дроб. Така че ако имате въпроси, задавайте, аз ще ви отговарям. С удоволствие. Халиме, аз така искам да те попитам. Какви са първите симптоми, на които трябва да обърнем внимание и може би ако вземем мерки в началото, така шансовете за подобрение са по-големи и няма да се стигне до задълбочаване на някакви инфекции. Така, кажи ни, кога трябва да обърнем внимание, кога можем сами да се лекуваме и кога да потърсим медицинска помощ? Обикновено още при първи симптоми. Леко ви заболи гърлото, почвайки с Шуслер-Васол тройка. Веднага. Значи някои пациенти идват и казват ми, изчаках 2-3 дена, 2-3 дена вече си втасал, вече си добре оформен с или гнойна ангина, или така хубава ангинка, която, нали, ако е пациент, който се лекува с хомеопатия, може за 2-3 дена да се излекува. 3-4, айде да не е 2-3. Но ако е пациент, който за първи път идва, пак се излекуват, зависи от самата конституция на пациента. Хубаво е още при първите симптоми. Пробвайте с Шуслер-Васол тройка. То може да е леко дращене по гърлото, болка може да започне, така сериозна болка изведнъж. Така че те децата, тези, които говорят, обикновено се оплакват веднага. Може да има болка при преглъщане на вода, даже някои не могат да пият вода. Това поне е ясна картинка. Преглъщаш болка, говориш болка или изчезва гласа. После може да има, освен зачервяването на гърлото, може да има увеличени лимфни възли под челюстите. Също така на врата лимфните възли могат да бъдат възпалени, а при малките деца една ангина протича много често с болки в гъба, в корема. Обикновено майката идва боли у корема детето, а то е с болки в гърлото, с някаква ангина. Дали е леко зачервено или с гной вече. А може инфекцията да е вирусна и бактериална. Така че в началото още веднага, ако се хване, бързичко минава, много бързо. Шуслер-Васол 3. И колко дни пиеш тези соли? Когато веднага усетиш подобрение, спираш ли или продължаваш още няколко? Не. Значи може да се пият шуслеровите соли, могат да тройката специално. За тройката е доказано, че активира макрофагите. А макрофагите са такива елементи, които атакуват чуждите вируси в организма. Значи има деца, които пият Шуслер-Васол тройка цяла зима. Няма противопоказания за пиенето на Шуслер-Васол тройка. То като оздравее. Обикновено при първи симптоми, ако се вземе Шуслер-Васол тройка, няколко дена, 3, 4, 5 дена,